Здравейте, скъпи любители на учтивия натиск. Днес искам да ви запозная с Иво. Ще се представиш ли набързо? Здравейте, аз съм Иво, на 30 години от София. Причината днес да сме тук е защото искаме да му помогнем. А наскоро какво си преживял? Били сподели? Исхемичен инсулт получих миналата година на 1 април. Така. И какво се случи всъщност с теб след като мина този инсулт? И живота ми се промени напълно. Спарен съм на ръката и на крака съответно. Така, т.е. ти в момента не можеш да си дигнеш едната ръка. Това е което постигаш. Да. И както след малко ще направим няколко кадъра как всъщност върви и доколко можеш да кажеш, че си пълноценен човек в това си състояние. Може и проценти да кажа. Кажи, 60%. колко пари реално получаваш ли някаква Получих финансова? първоначална помощ от 134 лева, което в днешно време не стига даже да си купиш неща, за да имаш храна за една седмица. Каква е причината да правим това видео? С мен се свърза една моя бивша ученичка, която ме помоли да помогна да разглася през нашите канали случая на Иво, защото както след малко ще видите и както виждате, той вследствие на този инсулт просто не е пълноценен човек. Нашето желание е... Колко струва рехабилитацията ти? Може ли да споделиш това? 11 000 лева. 11 000 лева, а колко са събрани до момента? Около 2000. Около 2000. Ами ето, това за мен първо, че е възможност да покажа на моите ученици, които аз обичам като мои некръвни братя и сестри, че наистина ме е грижа за тях и искам да им помагам и помагам с каквото мога. Второ, събирали сме по-големи суми до момента, когато сме правили различни графити с български национални герои, с български светци, но в случая това е нещо, което е на стената. Тук имаме възможност отново да направим пълноценен и функциониращ един млад човек. Така че моят истин призив към вас е да се включите. Има дарителска сметка, има DMS кампания, която цели да му помогне. Така че просто, щом може да направим нещо толкова хубаво, като това да събираме пари за графити, това да помогнем на един млад човек отново да стане себе си и да може да прави всички неща, които ние приемаме за даденост, ми се струва много по-важна и много по-смислена кауза. Така че ще се радвам да се включите.